Втория скорпит. Втори скорпит. Отново на скарида. На скарида. Да. Чакай, не как ще умрял, бе? Чакай да го пустиме на земята. Чакай, не го пипай. Опа, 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 опа. Спокойно, спокойно, спокойно. Добре. Доста добре е захапал. Той не е ли същия? Не е същия. Другия го пуснахме на съвсем друго място и той веднъж като е захапал, след това не яде веднага. Този е съвсем друг. Този е съвсем друг. Даже е малко по-малък от оня. Отново на скарида. Ето скаридата се вижда от втората кукичка. Ето другата. Как се е изяли попчетата. Останала е само опашката. Малко кадри хубави. Да хванем. Как се е наежил уловото. Ето го. Обърнал е отровните шипове. Ги е разперил всички. И който се набуде, отива в болницата с неприятни ожилвания да му сложат противоотрова. Ето. Една от малкото отровни риби в Черно море. Така. Сега идва по-неприятната част, ваденето на кукичката. Как сте, момчета? Втори скорпит. В рамките на 2-3 минути. Добре. Ядръж и снимай. По-далече. Да, аз не виждам нищо. Няма, нищо не се вижда, само камерата насочваш. Трябва да ме бъде. Айде, отваряй устата. Отваряй устата. Се е изкривил, стегнал, иска да буде, обаче няма да му дадем. Не, чехлите няма значение. Отгоре ли буде? Отгоре буде. Само И отстрани. И отстрани буде. Маперките. Да. Айде, отвори устата. Ето. Айде, готово. Сега. Ето и друго чеква. Чакай, сега ще го пуснем, че не сме подготвени за скорпиди. Нямаме клещи. Да. От по-отдалече, бе, тате. Ти нищо не хващаш така. О, не. Айде, уай. Сега, кой е Чакай. бутоните? Ето. Горе.